Този поздрав е направен от Авет Кума за своята скъпоценна съпруга Наталия Комичкото, за най-красивата комичка за годината и за своя син. За фамилия Циментови, поздрав на изкъсливите кумове, най-обичаната жена, всички приятели. И за всички младежи несиом ромати, подкрепа несиом кто вас от десно керава, то живото чудесно. Пожелание от кумовете, Хабиби, гел, тук е жиман, девеман. Девушката чуми дава туме, Хабиби, камерава за най-красиви